Здравейте, приятели! Поради технически причини и с леко закъснение качваме днешния епизод на каналния в YouTube Краят на игрите. Епизода, който трябваше по принцип да излезе вчера на 3 феврари в сряда. Извинявам се за забавянето, грешката и вината са изцяло в мен, но се надявам все пак епизодът да ви хареса. Той отново е по предложение на един от нашите доста редовни зрители. Именно идеята, която е предложил той като тема, е за относно възхода и на Манчестър Юнайтед и така слабата форма и лекия спад, всъщност доста сериозния спад, можем да кажем, след вчерашния матч на Ливърпул в играта на най-вече и резултатите на червените от Мърсисайд. Разбира се, знам, че има доста фенове на двата отбора, това все пак са двата най-популярни, най-титулувани, най-успешни английски отбори. Най-нормалното нещо е да има интерес към тях. Затова реших да направя отделен епизод, въпреки че ние немалко в нашия канал говорим за английското първенство, за FA Cup, за английските отбори и така нататък. Темата е по предложение на нашия зрител Ивайло Сачев. Държа да отбележа всеки един, който е предложил тема, затова винаги знаете, че не пропускам да спомена името на човека, който ни е предложил дадената тема. Затова и отново го правя. По късмет или не, по един и по друг начин, оцелихме кръг, в който Манчестър Юнайтед победи с 9-0 Саутхемптън. Направо размазаха светците на Олд Трафорд, докато Ливърпул допусна втора, ако не се лъжа, поредна домакинска издънка след 0-1 от Бърни. Сега загуби от още един от отборите от по-долната част на класирането, Брайтън енд Хоув Албион, с 0-1 отново на Анфилд. Почти идентична загуба, с тази разлика, че този път, за разлика от матча с Бърнли, когато гола падна в 86-та минута от Дуспа, тогава, ако не се лъжа, беше, сега падна в 56-та. Ливърпул в почти цяло по време не успя така и да отреагира на този резултат. Подкъснаха се вече от тях първите три отбора, визира Ман Сити най-вече, Манчестър Юнайтед и Лестър. И за Юрген Клоп и компания нещата ще са тепърва доста тежки. Идват и доста важни мачове за Ливърпул, включително и 8-я финал в Шампионската лига, така че домакинство на Манчестър Сити в неделя, сега в следващия кръг на Висшата лига, така че много здрави мачове предстоят на Марсиация, в които ще се види Клоп и компания ще успеят ли да излязат от кризата. Но тъй като не е идеята да говорим конкретно за последните резултати, защото в един кръг може да се получат особено в спорвано и равностойно първенство като английското, много странни резултати, идеята е по-скоро да погледнем по-глобално. И като отправни точки ще кажа нещо, което е лично за мен като философия, го приемам, и е факт, че историята на футбола го е доказала с почти всички големи клубни, национални отбори и така нататък. Много е трудно да задържиш нивото на даден отбор в рамките на повече от сезон 2 за клубните и 2 до максимум 3 големи първенства за националните отбори. Примери мога да дам много и на това отдавам лично аз спада във формата на Ливърпул. Ливърпул от 2018 година края някъде до реално края на 2020 бяха в период от около 2 години, в който бяха изключително трудни за побеждаване, включително в лига, в Шампионска лига, в Английската висша лига. Разбира се, в купите, където играха повече юноши, Ливърпул допусна някои издънки, но там с оглед на начина, по който Клоп подхожда към тези мачове, по-скоро бих ги сложил на втори план и не би ги броил като някакви меродавни. Ливърпул през миналия сезон стана категоричен шампион, смазвайки конкуренцията, просто беше поне по две класи над основните преследвачи и на много повече пред останалите отбори в лигата. Беше с лекота допусна вече в края ни загуби с 3-0 от Уотфорд и 4-0 от Манчестър Сити, но те вече бяха, когато Ливърпул имаше 30 точки почти преднина в класирането, 20 и някой или нещо от сорта, и въобще не бяха по някакъв начин, както вече казахме, родавни за представянето на мърсисайдци. При това, когато станаха втори, завършиха зад Сити. Просто много малко късмет, можем да кажем, ни им стигна, след като в един момент от сезона водеха с 10 точки пред
7 или 10 точки пред Манчестър Сити, но в края Сити направи просто една феноменална серия от победи, включваща победи срещу именно срещу Ливърпул, в края на сезона срещу Манчестър Юнайтед, Брайтън, Бърнлин беше победен там в тази серия, Лестър с един драматичен гол на Компани, просто тогава Сити къде се самочувствие, къде се с лека доза късмет успя да измъкне титлата. През миналия сезон пак ще повторя, Ливърпул изигра силни мачове и нормално беше през този сезон вече в някакъв момент да дойде спад, още повече, че се случиха и контузии, което не е маловажно. Случиха се контузии на важни футболисти, включително и новото попълнение на Ливърпул, Диого Жота, Върджил Ван Дайк, който е най-съществената липса в състава със сигурност и най-голямата разлика дава. Това принуди Клоп да връща Хендерсън и Фабиньо в центъра на защитата. Оттам още повече се ослаби халфата линия и общо взето поразбърка се състава, което дори за силен отбор като Ливърпул, в който Клоп се опита да направи така, че да няма чак толкова важни фигури, се вижда, че когато двама-трима играчи от цялата машина бъдат извадени, започва да скърца машината на Юрген Клоп. Това се видява в много мачове. Много хора акцентират върху това, че проблемите в крайна сметка в момента по-скоро са в нападенията, тъй като загуби с по 0 на 1 от Брайтън и Бърнли би трябвало да бъдат превръщани в победи с 2, с 3 на 1 и така нататък, както се случи да речем в мачовете с Уест Хем и Тотнъм, но идеята е, че Върджил Ван Дайк, освен една стабилност в защита, помагаше много с изнасянето на топката, с едни хубави дълги пасове, по някой път се проявяваше, някой път с къс пас, който обаче отключваше халфата линия на други отбори, даваше шанс на халфете пред него да развият атаката към Салах, Фирмино или Мане, или покривата към Робърт Саньярно, така че много са нещата, много е деликатна темата за Ливърпул, но пак ще кажа, за мен основното просто е, че в един момент един отбор се изхабява. Историята на Юрген Клоп в Боруси Дортмунд беше подобна. Той стигна 2-3 сезона, в които Боруси Дортмунд беше в пика, около 2 години, 2 години и половина на развитието си при Клоп, след което се получи и там спад в резултатите преди Клоп да поеме Ливърпул. Така че от тази гледна точка и за Ливърпул е нормално, и за от гледна точка на Юрген Клоп сякаш и това е нормално. В крайна сметка нека да забравяме, че и Манчестър Сити като основен конкурент на Ливърпул в последните 2-3 сезона, двата отбора завършваха втори и първи по няколко пъти съответно. Два пъти Ливърпул бяха втори Сити шампиони, един път през миналия сезон Сити завърши втори, Ливърпул стана шампион, така че като основен конкурент може да дадем и там примера. Сити също около 2 години под ръководството на Гвардиола взе 2 шампионски титли, представяше се доста добре, взе FA Cup, Carling Cup по 2 пъти, спечели суперкупите на Англия, не се представи лоша шампионска лига, отпадна от Тотнъм с доста злощастен двубой на Сити в Манчестър, завършил 4-3 и на Етихат, разбира се, Сити в Манчестър ставя то име на стадиона и в крайна сметка това доказва, че дори най-великите треньори, в каквито безспорно са Гвардиола и Клоп на нашето време, няма как да задържат един отбор да е на топ ниво повече от 2, пак ще кажа, може би 3 сезона, вече 4-ти сезон, ако успееш да зарежиш отбора, наистина е нещо феноменално и по-скоро може да се отдаде някаква доза късмет с трансфери, отколкото наистина някаква тенденция. Също и с националните отбори, вече повторихме, всеки си спомня възхода на испанците, 2008 европейската титла, 2010 световното първенство в ЮАР, което спечелиха, 2012 спечелиха още една европейска титла и през 2014 в Бразилия, можем да кажем, краха за испанците беше пълен, в Русия не се представиха и така нататък, просто поколението тръгна надолу и се чака сега първа испанците да вкарват и да млади играчи и да обновяват националния отбор, така че това са просто тенденции, доколкото за Манчестър Юнайтед, тъй като доста поговорихме за Ливърпул, но сякаш там темата е много интересна. Феновете на Юнайтед са по-малко и заслужават думи да кажем и за червените дяволи в тази тема, така че и там нещата са по-скоро логични с оглед на футболната история и на футболните тенденции. Само ще напомня, че тъй като имах честа да прочета така книгата на Манчестър Юнайтед с 10 най-велики двубой на червените дяволи, една страхотна книга, в която доста добре е описана, минавайки през тези 10 важни двубоя, доста интересно е описана и подробно историята на червените дяволи. Тя е изпълнена с възходи и падения. Всички свързват, разбира се, с Алекс Фъргюсън и неговите 26 години управление като
най-успешния период на клуба и като когато се каже, когато се свържат имената на името на Манчестър Юнайтед с купи и титли, се свързва, разбира се, веднага с името на сър Алекс, но цялата история на Ман Юнайтед е пълна с възходи и падения, с 3-4 добри, 5 сезона, след това спад 10-15 години лутане, нови няколко сезона с титли, с добри резултати в Европа и така нататък, пак спад. Цялата история на Юнайтед е такава. В момента изглежда, че Юнайтед е заложил на треньор, на който има доверие, който феновете харесват и подкрепят малко или много. Много бавно се случат нещата при Оле Гунар Солскияр. Той много бавно работи, много методично. Сега, дали в съвременния футбол е порок да работиш толкова бавно и резултатите да идват по-бавно, не знам, но съм сигурен, че Оле Гунар Солскияр работи по най-добрия начин в Манчестър Юнайтед и резултатите са на лице. В крайна сметка Юнайтед се доближи изключително близко до Манчестър Сити. За мен си е отсякъде в битката за титлата, макар че повечето специалисти на английския футбол по-скоро прогнозират, че Юнайтед ще завърши с лекота в тройката или може би в четворката, ако има някакъв спад в формата, но едва ли ще успее през този сезон още да е конкурент за титлата. И вече през следващия сезон Юнайтед вече ще бъде задължен и според мен ще бъде отпоставен някакъв вид ултиматум, но Оле Гунар Солскияр наистина се бори вече рамо до рамо с Сити, Ливърпул евентуално и останалите топ тимове в Англия за титлата. Юнайтед показа как се прави, за разлика от Челси, които освободих Франки Лампард, бяха до Оле Гунар Солскияр в всеки един по-слаб момент на Юнайтед в под ръководството на норвежеца, така че за Юнайтед пък важи обратната максима, която казахме за Ливърпул. След много възходи идва някакво пропадане, идва някакъв тип провали и така нататък. За Юнайтед сякаш поотминаха тези сезони, отбора върви добре, върви нагоре и под ръководството на Оле Гунар Солскияр очевидно се усеща възхода. Ето и през този сезон Юнайтед отпадна от групата на Шампионска лига, продължава в Лига Европа, което за отбор с традициите на червените дяволи си е абсолютна издънка, но в крайна сметка и тогава Оле Гунар Солскияр беше оставен да работи. Вече понатрупа доста мачове е начало на Манчестър Юнайтед, за да гръба си понатрупа опит, успя да изгради гръмнак на отбора, който той да вижда отбора прави добри мачове. Има ясен изграден стил на игра, ясен гръмнак има на отбора вече от някои футболисти, които просто се развиха пред очите ни, както се казва, под ръководството на Солскияр, така че просто за Юнайтед бъдещето изглежда розово и ето тук може да правим една лека препратка към това, което се случва в българския футбол, тъй като представете си треньор на Левски ЦСКА да стане някой бивш играч, да речем Тошко Янчев, така ми хрумва на Прима Виста, и първите два сезона ЦСКА да отпадне от купата, да речем от Струмска слава, просто така ми хрумва някакво име, и да завърши пети в българското първенство. И въпреки всичко той да бъде оставен, през втория сезон ЦСКА завърши трети, да играе в Лига Европа, пак да отпадне от купата на България от някой средняк. И едва през третия, четвъртия сезон Тошко Янчев да започне да се доближава до първия, втория там Лудогорец, Левски, Локомотив, Пловдив или който и другото отбор да е на върха към момент. Това е много трудно да си го представим и за Лудогорец, и за ЦСКА, и за Левски, и за Локомотив, Пловдив в някаква степен и така нататък. Просто няма го това търпение. Докато Манчестър Юнайтед наистина показа търпение, решиха в един момент, че само с смяна на треньорите след сър Алекс няма да стане. Така беше с Дейвид Мойс, Луис Ван Гал, Жозе Мауриньо. Просто смяна, текучество на треньори. Видя се, че няма как да се получи. В крайна сметка с търпение, по примера, по който преди вече повече от 30 години сър Алекс е получил своя шанс да се изявява в Манчестър Юнайтед. Една слаба година, втора слаба и вече на трета, на четвърта година сър Алекс започва да постига резултати. Също според мен ще случи с Оле Гунар Солскияр, ако продължава така. Разбира се, има проблеми в отбора на Юнайтед. Все още, може би, по най-добрия начин се опитва да интегрират Единсон Кавани в състава. Антони Марсиал, според мен, не е точният нападател за Манчестър Юнайтед и е хубаво да бъде продаден и вместо него да бъде да заед един по-продуктивен нападател, който да бележи повече, въпреки че такива почти в Европа, както се казва, не останаха, като изключим хора като Левандовски, като Бензема, може би Ери Халанд от Борусия Дортмунд и така нататък. Не са много футболисти, които да бележат така редовно в
в рамките на един сезон около 30-35 гола, с които да помагат на отборите си. В защита има проблеми, които трябва да се доизчистват все още. Допускат се елементарни грешки. Юнайтед допусна доста леки голове в мачовете, в които загуби, включително матч с Шеффилд Юнайтед, където все пак имаше някои съдийски грешки, можем да кажем, спорни положения най-малкото, така че има ги тези моменти на доизчистване от страна Манчестър Юнайтед, но отбора върви в възходяща линия определено и можем просто да следим с интерес как Оле Гунар Солскияр ще продължи да развива отбора и проекта си. Така че това е станало около 15-16 минути епизода. Надявам се, отделих по 7-8 минути на двата отбора, тъй като го заслужават и английското първенство през този сезон наистина е изключително интересно. Вчера имах шанс да наблюдавам мач от френското първенство и погледнах и класирането и трябва да ви кажа, че освен английското, другото изключително интересно първенство в момента е френското, където топ фаворита ПСЖ е трети. В първата десятка има 7-8 отбора от традиционните френски отбори, които се борят за първите 5-6 места, даващи право на участие в Шампионска лига и Лига Европа, така че знам, че не е много популярно сред българските фенове френското първенство, но ви препоръчвам искрено двубоите, които успеете да хванете по телевизията, да ги гледате, тъй като футбол във Франция също не е никак лош и френското първенство определено опитва да скъси разликата до първите топ 4 първенства в Европа, серия, Бундеслигата, премиершип и испанската премиера дивизион. Това просто като вметка го казвам, иначе в Англия първенството продължава. Още този уикенд има кръг, днес има двубой, последен за този междинен кръг, вторник, сряда и четвъртък между Тотнам Хотспър и Челси. Нов здрав двубой между два топ отбора, заслужава си гледането. Дербито Ливърпул Манчестър Сити предстоя в неделя във Висшата лига и въобще още куп мачове предстоят. За Сити сега идва тежка програма, така че и те няма как да са спокойни за мястото си във Висшата лига, за първото си място във Висшата лига, така че първа според мен в премиершип ще наблюдаваме страхотни зрелища и ще има обрати и на върха и в долната част на класирането, така че пожелавам ви успешен работен ден. Още веднъж се извинявам за лекото закъснение на епизода и в петък, т.е. утре, очаквайте поредния епизод пак по тема на наш, предложен от нас зрител. Това от мен за сега, много футболни емоции ви пожелавам и до утре, футболни фенове.